السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес ще разказвам за последовател. Името му Хазрат Мухаммад бин Маслама Ансари. Хазрат Мухаммад баща му Маслама бин Салама беше, дядо му Салама. Освен това Халид също разказват и майка му Уме Сахам беше. Името и Хуледа бинте Абу Веда беше. Отношението му от Ансар племе Аус беше и беше приятел племе. Кратко име на Мухаммад Муслиман беше Абу Абдулла или Абдурахман и Абу Саид също разказват. Алама ибн Хаджар каза, че Абу Абдулла беше по-правилно. То краткото име. Един човек каза, че преди 22 години преди пророк да дойде, той се ражда и неговото име беше Мухаммад. Евреите в Медина чакаха за този пророк, за който пророк Муса и каза. Те казаха, че името на този пророк ще бъде Мухаммад. Когато арабите слушаха това, те нарекоха децата на своите деца Мухаммад. Книгите в Сирато Наби, онези хора, които преди да станат исляма, които имаха името Мухаммад, те са от 3 до 15 хора. Алама Сухели, който тълкувал Сират ибн Шам, той каза, че 3 човека бяха Мухаммад. Алама ибн Асир каза, че 5 човека бяха по името на Мухаммад. Абде Вахаб Шахаби каза, че те са 15 хора. За информацията, тези няколко имената или 15 имена ще ви разказвам. Мухаммад бин Сафиян, Мухаммад бин Вахеха, Мухаммад бин Хумран, Мухаммад бин Хузай, Мухаммад бин Ади, Мухаммад бин Усама, Мухаммад бин Бара, Мухаммад бин Харис, Мухаммад бин Химас, Мухаммад бин Khoли, Мухаммад бин Яхмад, Мухаммад бин Язид, Мухаммад бин Усайди и Мухаммад Фахеми и Хазрат Мухаммад Маслама. Хазрат Мухаммад Маслама
беше от първите мусулмани. То той прави бейт на Муса бин Умер преди Хазрат Саад бин Муаз, той стана мусулманин. Когато Хазрат Убайда бин Джарах преселвайки в Медина, дойде в Медина, тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям и прави събратия с него. Той беше от тези последователи, който Кааб бин Ашраф и Абу Рафе, Салам бин Абу Хукайк и ги убиха. Тези двама бяха тези хора, които произнасяха раздор и искаха да дадат вреда на мусулманите. Така опитваха хора да нападнат на мусулманите и също нападнаха на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Това пророк саллалаху алейхи ва саллям и ги дал тази работа да убиват на тях. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на няколко битки, по времето на няколко битки го прави глава в Медина. Хазрат Мухаммад бин Маслама, синът му Джафар, Абдулла, Саад, Абдурахман и Умар. Те са от последователите на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Хазрат Мухаммад бин Маслама битката Бадър, битката Ухуд и освен битката Табук, той участвал с пророк саллалаху алейхи ва саллям в битката Табук. Той с позволението на пророка саллалаху алейхи ва саллям той остана в Медина. Както ви разказах, че двама човека враговете на исляма ги убива Мухаммад бин Маслама. За тази тема за Хазрат Абада бин Бишр разказах преди година и половина, но сега ще разказвам няколко малко неща и други неща също има свързани с тази тема. В книгата Сират Хатамун Набиин Хазрат Мирза Бишир Ахмад пише за Кааб бин Ашраф, когато биваха на него, че в битката Бадър, както показаха, че евреите в Медина са против исляма и те напреднаха в враждебността срещу исляма и повече лоши неща правиха. За Кааб бин Ашраф ги убиваха. Това е една част за това. Кааб беше евреин като религията, но той не беше евреин, той беше арабин. Баща му Ашраф беше Бану Лихан, той беше много лош човек. Идвайки в Медина, Бану Назир, с тях те имаха отношения, стана приятел на тях. Най-накрая толкова той стана силен, че глава на племе Бану Назир Абу Рафе бин дал своята дъщеря на него. И там се ражда Кааб, ставайки голям, той повече силен стана от своя баща и той така стана, че всичките евреи в Арабия мислиха, че той е глава на тях. Като морала, той беше много лош човек и скривайки прави разводи и разногласия между хората. Той не върши никога добрини. Ако имаше някакво нещо, лошетия и кафги и раздори и такива неща, той беше много напред. Когато пророк саллалаху алейхи ва саллям дойде в Медина, тогава Кааб бин Ашраф с помощта на другите евреи, той прави един договор, който с пророк саллалаху алейхи ва саллям между евреите за приятелство и за мир и за защита правиха договор, но в скрито имаше огън в сърцето на Кааб бин Ашраф и той е скрито и прави такива неща, които бяха срещу исляма и за основателя на исляма той правил тези неща.
враждебността на Каб стана повече лоша срещу исляма и най-накрая след битката Бадър той стана така, че където той показваше, той е най-големия враг на исляма и правеше раздор. И защото това, че срещу мусулманите стана атмосфера много лоша. И когато битката Бадър мусулманите имаха победа и много глави на Курайша бяха убити, той мислил, че сега това нова религия няма да бъде унищожена. Преди той мисли, че ислям няма да има толкова развитие, но когато той гледа резултат от битката Бадър, тогава той мисли, че ислямът няма да бъде унищожен. След битката Бадър той дал своя цялата си сила за това да унищожава на исляма. Когато Каб има доверие, че наистина победа на Бадър дал много сила на исляма, за който той преди не мислил, той имаше много враждебността, силна враждебността срещу исляма и той отиде в Мека и с поимите си и с езика си той дал повече сила на огъня на Курешите и така той дал жажда срещу мусулманите в сърцата им да унищожават на исляма и на мусулманите. Техните сърца бяха пълни срещу враждебността на исляма. Когато Каб мисли, че сега той събирайки на всичките глави и давайки парде чаршаф на Каба, той взе те трябва да кажат, че докато те няма да унищожават на исляма и на основателите на исляма, няма да унищожават, те няма да бъдат мир, няма да имат мир. И след това той отиде при другите племена и след един народ, в другия народ той отиде и срещу исляма той говори. И след това идвайки в исляма той в своите поеми той говори и пасува на мусулманските жени и с много лоши начин той говори и той също говори срещу за семейството на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той каза своите поеми срещу тях и той изпрати тези поеми в държавата. Най-накрая пророк саллаллаху алейхи ва саллям най-накрая той също опитвал, че да убива на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и поканайки на него, че той да идва при него и няколко млади евреи да убиват на него, на пророка, но с благословието на Бога имаше тази новина дойде наяве на време и той няма да има успех в този раздор. Когато тези неща стигна до тук, че срещу Каб имаха, че той не спазил своето договор и той правил, опитвал да убива на пророка и така той че пророк саллаллаху алейхи ва саллям заради този договор, който между народен беше договор, който между вас и между хората на Медина стана и съвсем хората в Медина, като пророк беше глава на тази сила и той решил, че Каб бин Ашраф заради своите дела той да бъде убит. Защото по това време Каб вършил много лоши неща и в Медина беше такава положение, че ако срещу него, ако ще убиват зовайки пред хората, може би ще да започва война в Медина и може би много хора ще бъдат убити. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям
и давайки всякаква жертва, и той е искал да спира тази война. Той е дал, той е посветил, че да не убиват на Кааб на Яве някои хора скрито и гледайки няколко време да отиват там и да убиват на него. Тази работа и един много добър последовател от племе Аус, Мухаммад бин Маслама, тази работа дал на него и му казах за пророка, че глава Саад бин Муаз трябва да посветва в тази работа. Мухаммад бин Маслама каза, о нашия пророк, скрито трябва да казваме нещо, нито трябва да казваме на него, че той да излизайки от дома си и да убиваме на него някъде друго място. И гледайки тези великите неща, които може да изоставят, каза, че да, добре. Тогава Мухаммад бин Маслама с съвета на Саад бин Муаз, Абу Найла и други две-три сахаби взеха и отидоха при Кааб и каза на Кааб да излиза навън, че нашия глава пророк саллаллаху алейхи ва саллям иска нещо пари от нас и ние нямаме пари. И дали ти ще дадеш няколко пари на нас? Слушайки това, Кааб беше много радостен и каза, че защо няма това време далеч, когато вие ще оставите на него. Маслама каза, че ние правихме бет на пророка саллаллаху алейхи ва саллям за тази работа, дойдеме, дали ще дадеш наим на нас или не. Кааб каза, да, но оставете нещо при мен. Мухаммад каза, какво да ти дадем? Тогава този лош човек каза, че оставете своите жени при мен. И Мухаммад беше ядосен, той каза, че как може да оставяме нашите жени при теб? Тогава че оставете синовете си. Мухаммад бин Маслама каза, че това няма да стане. Няма всичките араби да става срещу нас. Ние нашите оръжия може да ти дадем. Кааб беше доволен това и Мухаммад бин Маслама и неговите приятели ще идват при нощта, се върнаха. Когато нощ стана, този парти вземайки оръжия, отидоха на Кааб, защото това време беше, че те да имат оръжия в своите ръце и извайдайки на негото дома, взеха на него на едно място и след малко Мухаммад бин Маслама и някой друг приятел и взе на неговата глава и са много бързо и той вземайки на неговата коса, каза на своите приятели, последователи бяха много готови. Веднага те убиха на Кааб със сабията си и така той беше убит. Мухаммад бин Маслама бързо дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че Кааб беше убит. И когато тази новина излиза и в града всичките мълчиха и юдите имаха и ставаха срещу мусулманите. И една група от комисия от евреите дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че нашия глава Кааб бин Ашраф така е бил убит. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям слушайки това каза, дали вие знаете, че Кааб какви лошития той вършил? И след това пророк каза, че как той изоставил своето договорие, как той опитвал да убива на мен и как той тогава имаха и страх, тези хора мълчиха, те повече не издигаха шум и след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, че вие трябва, че в бъдещето да имате мир и враждебността и да раздор да изоставите. И с новия договор написаха с евреите и евреите с мусулманите казаха с мир ще живеят
и няма да правят раздор в държавата. Ако не беше лош човек, тогава евреите нямаха да правят новия договор с толкова лесно нещо и няма да мълчат, че той е бит. Този нов договор те ще правиха, че в бъдещето ние ще имаме мир. В историята не пише никъде, че след това, че те разказвайки за убиването на Кааб бин Ашраф, те обвиняваха на мусулманите, защото техните сърца знаеха, че Кааб, че той е правил такива лошити, че той е получил резултата от това. За убиването на Кааб бин Ашраф няколко истористи в Запада писаха много неща и те искаха да обвиняват на пророка саллалаху алейхи ва саллям. И разказвайки това убиване, те обвиняват на исляма най-първо, че това убиване, че той беше дали позволено или не. Второ, че този начин, който избираха, това позволение или не. Първо, трябва да гледаме, трябва да помним, че Кааб бин Ашраф с пророка саллалаху алейхи ва саллям беше правил един договор за мир и срещу мусулманите. Той е правил договор, че той е срещу другите врагове, които са враговете на исляма, той ще помогне на мусулманите и ще бъде приятел на мусулманите. Той също каза за този договор, че както има сила в държавата, пророк саллалаху алейхи ва саллям ще бъде глава и във всичките разногласия неговото решение ще бъде за всичките. В историята пише, че чрез тези договори евреите своите неща докараха при пророка саллалаху алейхи ва саллям и пророк саллалаху алейхи ва саллям дал решение за това. Ако имайки тези неща, Кааб чупил всичките договори с мусулманите и той срещу силата на държавата, той беше против и в Медина той дал раздор и той питвал да има война в държавата и срещу мусулманите. Той дал сила на племената на арабите и той опитвал да убива на пророка саллалаху алейхи ва саллям в тези положения. Кааб беше много лош човек и това беше правилно да той да има наказание. Дали имаше друго наказание срещу освен той да бъде убит, да спира неговия раздор в държава? Дали онези държави, които са много силни и казват, че ние сме цивилизационни, и дали такива неща те не дават, не убиват на такива и хора? Сега въпрос аз Мирза Башир Ахмад пише, че начин за убиване, дали беше убиването на начин на убиване или позволено или не. За това трябва да помним, че в арабите нямаше такава държава. Всеки човек и всяко племе беше свободен в такава положение, в къде беше сад, където срещу Кааб да има жалба и да вземат заповед за убиването на него. Дали при евреите да оплакват, който той беше глава на евреите, и те също бяха срещу мусулманите и във всеки ден те бяха против мусулманите. Дали този сад да бъде в Мека, които бяха срещу мусулманите, или Сулейм, Гатфан, племена, те да съдат тези неща, които
3-4 пъти те нападнаха на Медина в последните 3-4 месеца. Мирза Башир Ахмад каза, това мислете за мусулманите. Освен това нямаше другия път, че един човек, който толкова лош стана и той опитваше да има война срещу мусулманите и да убива на пророка и за мир за държавата и да убиват на него. Това е повече добър начин, че един човек да бъде убит, а не заради много, че много мирни хора да бъдат убити и мир на държавата да изчезне. Трябва да помним, че заради този договор, който сред преселването, който стана между мусулманите и евреите, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той не беше един обикновен човек. Той беше глава на тази държава, който стана в Медина. И той имаше тази сила, че всичките разногласия и политика и каквото вие ще мислите добро решение, то може да даде заповед. Заради мира на държавата, заради лошития на Каб, каза, че той трябва да бъде убит. За това решение за убиване не трябва да обвинява никой. И след това в историята пише, че също евреите, че той беше толкова лош, те мълчиха, те не обвиняваха за това, ако обвиняват, че защо те не правиха, че преди да дадат заповед за убиването на Каб, преди това да разказват на евреите и след това с наяве да дадат заповед Каб да бъде убит. Отговор за това е, че положението беше такава, че в такава нещо може да имаше международен проблеми. И не беше чудо, че в Медина да става една война. Заради това, който имаше полза да мълчаливо да вършат, пророк саллаллаху алейхи ва саллям за мира, това мисли, че с съкрито да дадат наказание на Каб, но не беше никаква измама. Нито пророк саллаллаху алейхи ва саллям искал, че това наказание, че да стане в съкрито това наказание. Когато следващия ден евреите дойдоха при вас, пророк саллаллаху алейхи ва саллям веднага без каза цялата история, цялата случка и каза, че той дал заповед и каза, че няма измама за това. И евреите, той каза, това съобщава на евреите, заради тези лошития, Каб беше даден това наказание, което аз дадох заповед. Друго обвинение, това обвинение, че по това време пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал позволил на своите последователи, че те държат истинската традиция, разказва истината. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не позволил на последователите да лъжат. В Бухари пише, когато Мухаммад бин Маслама питал него, че да убиват на Каб мъчеливо, нещо да разказваме, тогава пророк саллаллаху гледайки тези неща, заради които бъде мъчеливо наказание, каза да. И повече от това, или от Мухаммад бин Маслама, за тълкуване не беше нищо. Пророк саллаллаху само това каза, че Мухаммад бин Маслама и неговите приятели, който отивайки пари Каб да извадят на него от къщата, те трябва да разказват нещо, че Каб мъчеливо да излиза с тях. И това не беше лошо нещо в войната. И хората, които
изпълнява своите задължения, те казват тези неща. Никой разумен човек не обвинява тези неща. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше чист от тези неща. Мухаммад ибн Маслама, който те говориха така в техния разговор, че няма нищо срещу морала. Те не лъжиха там. За мисията си те използваха такива думи, които имаха различните значения, но нямаше начин освен това и в войната да добро нещо и един добър човек, който той не трябва да бъде обвинен за тези думи. И някои издигаха този договор, че в войната трябва да измамят или лъжат. В някои традиции пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ал-харбу худатун, че войната е измама. И те извадят резултат, че наузбилла пророк саллаллаху алейхи ва саллям позволил измама в войната. Най-първо ал-харбу худа не означава това, че има измама, позволено е измама в войната. Това означава само това, че войната самия е една измама. Не може да казваме за война какво ще стане. Че резултат на войната никой не знае. Толкова неща действат във войната, че каквото положение има, не може да никой да казва, че какъв резултат се излиза от войната. И тези значения са по-добри, че в има традициите, в една традиция пише, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ал-харбу худа, че война е измама. Но друга традиция пише, самал харба худа, че името на война пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал измама. Самал харба худа. И когато гледаме девета традиция, че той не каза това, че позволено е да измама във войната. Те войната самия е едно нещо, което дава измама. Но ако казваме, че в измама е позволено в война, то означава, че за войната различни начини са позволени. Но лъжа не е позволена. Това означава начини за войната, а не измама и лъжа. Това означава, че във войната срещу врага с начините, че да вземат сила срещу него и да имат победа срещу него, това е позволено. Има различни начини за в традициите пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато излизаше за война, той не разказваше къде отива. Понякога той така правеше, че той искаше да отиде към север, той отиваше към юг. И така, идвайки от дълго време, той идваше на другата страна. И някой питаше къде идваше, той не казваше от Медина. Той казваше другото място. Или така позволено, което беше, имаше начини за войните. Както в Корана пише, последователи така правиха, че да побеждават на враговете. Те идваха от зад идваха и когато евреите имаха спокойствие и веднага нападнаха на враговете си. Тези всичките начини са худатун, които са позволени в войната. И сега също това е позволено. Но лъжа и да има такава измама и срещу това исляма дава заповед и забранява. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям обикновено казваше, че в ислям да прави равни с Бога и да дадат право на родителите. И най-големия грях е да човек да лъже. Че вяра
и няма да има кураж, те няма да бъдат събира, не могат да събират, но могат да се събират на едно място, но вяра и лъжа не могат да събират. И за измама каза, и лъжа, онзи човек, който измами, той в страшния съд ще има много голямо наказание от Бога. Ако войната и където е позволено худатун, това не е измама и лъжа. Те са начини за войната, чрез който да има победа срещу враговете. И който е позволено в... Може да казваме, че той е като лъжа, но това не е лъжа. Затова тази традиция, аз ми забишерим са каза, че в тази традиция пише, че Умекъл Сум бинт Уқба каза, че аз на пророка салам за 3 места позволил за такива неща, които не бяха лъжа, но друг обикновените хора могат да мислят, че това е лъжа. Първо, това е война. Второ, че където хората имат и кафги помежду си там, да и трето, мъж с жена и жена със своя мъж, и да така прави, че той да се радва или тя да се радва, че и резултатът да е добър тази традиция. И няма съмнение в това, че това ходатон, което е позволено в войната, и това не е лъжа. Те са тези неща, които за войната трябва да бъдат използвани и които всяка държава използва тези неща. Кааб бин Ашраф, разказвайки него случка, Ибн Шаб каза тази традиция, че добиването на Кааб, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на последователите, че да убивате на всеки евреин. И един Моис, нападайки на един еврей, той е убива на него. Тази традиция също Абу Дауд, че Ибн Исаак е основа за тези традиции, за Мирза Бишир Сахиб като традиция. То е много е такава традиция, която не може да вярваме в нея. Че Ибн Шам, че написал, че там няма санад, и Абу Дауд санад, то е много слаб. Ибн Исаак каза, аз тази случка, че от случай от Зейн бин Абед неговата слуга, този не познат слуга, мун има Моиса, непозната момиче каза, и също не разказват, че кой е тия, и тия слуша това от баща. Всеки човек може да се такава традиция, където двама човека са непознати, за които не познава никой, и никой не знае за това, че не може да вярваме в такава традиция. И като логика да мислим, че няма истина в това, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговата работа беше срещу това, неговата традиция, че той е дал такива заповед. Ако беше обикновена заповед, за това и много хора трябва да бъдат убити. Но пише за само един човек, че това не беше заповед на всичките хора. И когато в истинските традиции, че следващия ден с евреите правиха нов договор, тогава не може да вярваме в това, че имайки този договор да има такъв заповед. И ако има такава случка, евреите и ще издигат шум, но в историята не пише никъде, че евреите правиха някакъв шум или оплакваха срещу това. За традиция и да логика, мислим, че това е лъжа. Тази традиция не е правилна. И ако има истина само това, че сред убиването на Кааб бин Ашраф в Медината им издигна един шум и евреите имаха сила, тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям, имайки страх от, имайки такава положение от евреите, каза, че може би, че
че имате някой еврей напада на вас, вие може да бивате на него. Но не знаем, че това положение беше няколко часа. Това беше за няколко време. След това правиха договор и следващия ден с евреите нов договор направиха за мира и правиха договор. След това той пише, че за убиването на Каб бин Ашраф Ибн Саад каза в Рабиул Авал 3 хиджри каза, но Ибн Шам Сария бин Харса каза, който мусулман Джамадул Ахир стана. Той пише, аз написах от той Ибн Шам. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر